Хей, здравейте, приятели! Включвам се от първия ден на новата година. Желая ви много щастие, късмет, упорство във вашите начинания и най-вече успехи. Желая ви също да сте здрави, щастливи и всичко да ви върви по вода. За много от нас вчерашният ден беше ден на равносметка, ден на забавления, ден на смях и да си припомним как измина 2023. Както знаете, това време приключи. Днес е 1 януари, понеделник, началото на новата работна седмица и е време много от нас да си дадат равносметка. Аз лично вчерашния ден не го празнувах, защото предпочетох да направя списък с целите си за тази година и да направя така, че това, което съм искал преди, да стане възможно тази година. Посветих последните години от живота си в периода от 2020 до 2024 на това да науча нови умения. Най-вече комуникация, мениджмънт, дисциплина, дигитален маркетинг, SEO оптимизация и ред други. Да, аз съм на 19 и знам доста неща. Ето защо създадох и този блог. За да показвам не само опита си, но и да насърчавам младите да вървят напред. Че и по-възрастните. Важното е хората да се развиват. Живеем в еволюционна ера. Технологичният разцвет е безкрайен. През 2023 бяхме свидетели на огромен технологичен разцвет. AI или изкуственият интелект е изключително развит. Важно е хората да се научат не само да го използват, но също така и да взимат максимум от него, защото той е създаден с цел да ни улеснява в трудните ни начинания. С тези, които не ме познават, казвам се Атанас. На 19 години съм и от над 2 години работя в дигиталния маркетинг. В момента живея в чужбина от над 7 месеца и промених коренно не само мисленето, но и майндсета си. Едно от най-важните неща, повечето неща, които ни заобикалят, ги възприемаме като пречки в трудните моменти. Но знаете ли каква е истината, приятели? Нашето мислене е отговорът на всичко. Човек, който контролира емоциите и мислите си, е в състояние да върви напред. Такъв, който не може да се контролира в трудните ситуации, нито може да действа адекватно под стрес, не може да изпълни най-смелите си неща. Ето защо това е една от целите на този блог. Разказвам опита си и трудностите, през които съм преминал, за да насърча, както казах по-рано в видеото, младите да се научат да вървят напред. През последните 9 години бях в приемни семейства. Няколко пъти останах на улицата и си задавах сметка дали трябва да продължа. И знаете ли какъв отговор беше, приятели? Отговорът не беше не. Отговорът беше да, ще продължа. Дори за тези, които не вярваха. Месеци по-късно, след завършване на средното образование, реших да емигрирам в чужбина. Защото в чужбина има много възможности. Аз напуснах родната ни държава, за да се научи на нови умения, както и да се запозная с стойностни хора, които да обогатят моето мислене и речник. И това, което мога да го предам на своите връстници, за да може и те да вървят напред. Смятам, че хората, които са изминали вече трудния път и са поставили една основа, могат да улеснят значително нашето пътуване в живота. Ето защо 23-та година беше белязана, както казах, с много промени. За много от нас. Но е важно да си дадем равносметка за новата година и за начинът, по който искаме да процедираме. Дали ще бъде с мурмурлук или ще се захванем за работа, ще прочетем книга, ще изслушаме подкаст за
30 минути или по-малко, това е без значение. Всеки сам преценява. Ще прочетем някой цитат, който ще промени коренно представите ни за някои неща. Ще се захванем с това да направим списък с най-важните неща, които трябва да свършим тази година. Ще направим план за седмицата. Ще спим по 8 часа или 10. И ще си създадем добри навици, както и комуникационни умения, които да променят живота ни. Или ще излизаме с хора, които постоянно са в дискотеките. И единствената им ценностна система е след работа или след студентския живот сутрин да излязат на купон. Но до кога, приятели? Хората, които те обграждат, определят твоето бъдеще. Човек е средно аритметично на 5 човека, които го заобикалят. Тоест, ако 5 човека в твоето обкръжение са алкохолици и хора, които нямат ценностна система, ти ще си шестият. Ако имаш 5 успешни приятели, развиващи се в дигиталния маркетинг или в която и да е сфера и те научават на полезни умения, ти ще бъдеш шестият, който успява. Животът е това, което ние си го направим. Представете си живота като една тренировъчна зала. Някои от нас постоянно упорстват и не се отказват и постигат много неща, за които повечето са мечтали, докато някои само ходят един път или 2 пъти в месеца, че даже и на половин година и почти не са мръднали от своето положение, а дори са и в застой с продължение на години. Лично аз съм бил свидетел на подобни неща. Надявам се тази година да бъде една от най-прекрасните за вас. Желая ви всички начинания, които сте пожелали, да ви се сбъднат и най-вече не се отказвайте. За тези, които не ме познават, казвам се Атанас. На 19 години съм и живея в чужбина. Мисията ми на мен е проста. Да предавам своя опит в социалните мрежи. И това, което разказвам, да бъде достигнато до повече хора. Защото смятам, че щом дава стойност, ти си много по-ценен от този, който само взима, а не дава. Желая ви успешна седмица, приятели. Ще се чуем утре.